Има ли самотни тази нощ? След първата декада на 21 век, трудно бихме си представили живота без новите средства за комуникация. Отдавна всеки един от нас е допуснал мобилната и интернет услуга в живота си, определяйки я като една от най-значимата потребност, без която не би могъл да съществува пълноценно. Тази значимост е съзнателна за всички. Точно поради тази причина всеки е готов да плаща, за да се снабди с всички необходими средства за комуникация. Понякога обаче цената е твърде голяма, буквално и преносно. Свързването с сътрудник, обслужване на клиенти са напълно безплатни. За English, press 1. Със сигурност няма човек в България, който да не познава и да не е имал директно или индиректно взаимоотношение с най-големият мобилен оператор МТЕЛ. Още от далечната 1995 година оператора се превръща в основния посредник между нас и всички хора, към които имаме или нямаме отношение. Семейството на МТЕЛ нараства бързо и достига огромните размери от 5 милиона потребители до 2010 година. Това става възможно благодарение на нашия доброволен избор да се причислим към това глобално комуникационно семейство. За съжаление, тази романтично любовна история няма щастлив край. Добър ден. Здравейте! Ало, чувате ли ме? Да, чувам ви. Казвам се Михаил Вучков и се обаждам във връзка с един казус, който така изключително ме тормози последните 2 седмици и се опитвам по някакъв начин да го разреша, но не намирам съдействие от ваша страна. Става въпрос за номер, от който се обаждам в момента, за последните 2 фактури, които са излезнали октомври и ноември. Едната е на стойност 300 лева и 4, другата е на 306. Проблемът, свързан с тези сметки, е това, че аз имам лимит от 200 лева, а и двете сметки надвишават този лимит значително. Кредитен лимит, това не е услуга, която ние предлагаме. Това е сумата, до която ние имаме правото да спрем достъпа. И обикновено го спирате и уведомявате с SMS. Това е сума, която е ориентировачна, както ви казах, и ние не можем да ви преустановим незабавно достъпа до мрежа при достигане на тези 200 лева. Ама аз не говоря за незабавно, значи ако сметнете, че сметката ми е 300 лева, 100 лева не е незабавно, то е 1/3 от сметката ми. Вие дори по принцип до сега сте съобщавали с SMS на абонатите си, че наближават кредитния си лимит. В случай не само, че не съм получавал SMS, вие сте ме оставили да говоря 2 поредни месеца над това. Ами, в случая, господине, да, действително е така че ако желаете, подайте си писмено оплакване. Можете да предприемете каквото вие прецените вече, ако ви удовлетворява отговора и решите, може да си тук, т.е. вече вие си решавате. Да, а как ще коментирате тази за употреба с лимита, който съм поставил и сметките, които са дошли? В случая, господине, както вече ви казах, няма злоупотреба, защото кредитният лимит е ориентировачна услуга. Ма от кога е ориентировачна услуга? Общите условия, ако искате, можете да влезете в нашия сайт. От кога? Винаги е било. Ма как ще винаги било като положение, че вие дори сте ми спирали номера? Да, съгласна съм. Значи, колко е ориентировачно? Значи никак не е ориентировачно, защото доста неориентировачно вие сте ме спирали до сега и сте ме ограничавали. Колко е ориентировачно това? Вижте, в общите ни условия е посочено, че Мобилтел си запазва правото Да, да ограничи достъпа при достигане на този кредитен лимит. Но не е задължително това да стане. той запазва си правото и да ме остави да си говоря до 1000 лева. Сега до 1000 лева едва ли. А доколко? Как се разбира, доколко ще си остави то правото да ме остави? Ало? Да, Защото дори да ви спрем на определена сума, например, така. сумата от 220 лева, при положение, че вие имате още разговори, които не са отразени, тази сума може да се увеличи. Съгласен съм, но може ли да се увеличи с 1/3 от сметката ми? За няма и 24 часа. Зависи, господина, от проведените разговори. Значи според вас 24 часа аз мога да изговоря 100 лева. Можете, разбира се, можете и много повече да изговорите. Така смятате вие. Да.
Ето така, абсолютно неочаквано, както обикновено се случва и в истинските семейства, романтичните взаимоотношения приключват. И ако с интимния си партньор имате шанс да постигнете консенсус на базата на общите позитивни преживявания, в тази конкретна ситуация, въпреки че вие сте били коректен партньор, единственото, което получавате е неразбиране, нагли лъжи и нагло поведение. Това, което ви остава от тук насетне, е да разчитате само на себе си или, може би, до някаква степен и на държавата. Повече от очевидно е, че отделната личност е без значение, въпреки че благодарение на множеството отделни личности, МТЛ достига оборот от приблизително 900 милиона лева на година. Когато една компания се самозабравя, тя оглушава завоплите на своите потребители. И понеже истината е от значение, официалният отговор на МТЛ по конкретния случай е важна подробност в цялата картина. Така се стига до единствената възможност за отговор от страна на мастодонта, подаването на писмено искане за преразглеждане на сметките. Можеш от 920 милиона на година да отделите някакъв централен отдел, където хора могат да срещат с хората, да им обясняват. И за това са направени магазините. Да, но вие нямате упълномощени лица, които могат да отговарят на тези въпроси във вашите магазини. И нямате нищо. За нещата ще се оправят спокойно, удръжте още малко. И хората ще се връзват ли? Не, ние трябва да се успокояваме нас по този начин. В подобна ситуация вътрешното ви усещане подсказва, че чакането на отговор е като да чакаш от умрял писмо. Затова правиш последен опит да получиш адекватно отношение и мнение. Вашето обаждане се прехвърля към сътрудник обслужване на клиенти. Здравейте! Добър ден. Чувате ли ме? Да, чувам ви. Казвам се Михаил Вучков. И тук от една седмица близо с различни ваши колеги се опитваме да изясним моят случай с последните ми две фактури, за които аз съм несъгласен с сметките, които сте ми посочили като дължими към вас. Моят въпрос беше най-вече свързан с това, че аз имам лимит от 200 лева, на който вие би трябвало да ограничите моите обаждания и въобще да ме ограничите, което не се случи нито първият месец, а освен това сте ми позволили да разговарям още един цял месец на стойност, която е равносилна на предишната. Аз съответно, разбира се, имам официален отговор, но това и мога да кажа, че лимит е препоръчителен, да е задължителен. Аз съм съгласен, само че аз реално имам спомени допреди да почнете да си сменяте системата, че винаги когато съм наближавал кредитния си лимит, вие сте ми пращали СМС за наближаване на кредитния лимит. Включително сте спирали телефона ми и сте ми се обаждали, че трябва да внеса по-голяма сума или да си увелича кредитния лимит, ако искам да разговарям. Да, така е. Аз съм работила тук и преди на платформата на обслужване на клиенти. Тоест това също е Не там. мога да кажа дали това ще бъде към момента официална практика на Мобилтел от този момент или не. Към момента не сте информиран, че сте доближил кредитния лимит и пак казвам, че не мога да потвърда дали така ще бъде за бъдеще или не. Не, въпросът ми е от кога не е така, защото аз ви казвам, че преди е било. Да, знам, че От кога не е било? беше така, след смяна платформата за обслужване на клиенти. Значи, след като почнете да сменяте вашата платформа, вие не сте ми съобщили, че вече няма да ме предупреждавате за наближаване на кредитния лимит. Защото не мога да кажа официално дали към момента, по време на преминаването от една към друга система, клиентите няма да бъдат информирали или това ще бъде практика. Добре, само искам... В момента вашият номер не е информиран. Да, аз искам да ви попитам това според вас дали е редно. Дали имам в случая възможност на лично мнение и становище? Ами ако искате, кажете вашето лично мнение. Аз лично като потребител разбирам вашето недоволство. Лично като служител няма как да ви изразя мнение. Понякога, дори от страната на дългогодишния вид партньор, в лицето на негов роднина, може да намерите ваш съмишленик. Това не означава обаче, че ситуацията ще се обърне във ваша полза. Конкретният служител разбира, че МТЛ е извършил нарушения в взаимоотношенията между потребителя и компанията, с това, че не го е информирал, че от септември 2010 прекратява 10-годишната си практика на уведомяване и прекратяване на услугите в случай на достигане на максималното определено потребление. Това създава предпоставка за заблуда за умишлено потребление над определеното.
Чуйте все пак какво е официалното мнение на МТЕЛ, изказано от Звезда 88. За да можем да ви обслужваме по-качествено, разговорът може да бъде записан. Ако има нещо, с което генерално не сте съгласен, винаги може да си подадете официално оплакване и да изчакате 30 дни отговор за него. Но аз ви просто предполагам какъв ще е той. Какъв? Ами такъв какъвто ние ви даваме, че фактурите са ви коректни, че сте си ги изговорили тези пари. Ами, имайки предвид, че условия към договора и лимита е определен изрично е написано от вас 100 лева, значи е задължителен. Иначе няма защо той да съществува, нали така? Ами, не в случая с кредитния лимит не е така. Според МТЕЛ не е така. Ами все пак МТЕЛ го е определило и тя предоставя услугите, така че да, според МТЕЛ не е така. Да, според МТЕЛ не е така. Това беше само един случай, за съжаление от многото, сполетели хората в последните месеци. За съжаление, повечето от нас вече не вярват в истината и в това, че могат да се преборят с институциите. Някои са избрали чинно да платят своите сметки, а други са решили просто да захвърлят своите карти и да чакат момента, в който мастодонтът МТЕЛ, благодарение на българското законодателство, ще ги осъди и ще вземе от тях пари за грешките, които сам е допуснал. Този случай е без финал. Подал съм жалба в МТЕЛ, подал съм жалба и в Комисията по защита на потребителя. И въпреки, че българската поговорка, че не избираме семейството си, е вярна, аз съм щастлив в този момент, защото в тази конкретна ситуация аз мога да избера своето семейство.